Протеинови пица ролс. Нискокалорични, богат небълтъчини, само 83 калории и цели 7 грама протеин в едно парче. Изключително бързи и лесни за приготвяне и брутални на вкус. Начин на приготвяне. Трябват ни 3 пълнозрнести тортили, които застъпваме една върху друга и намазваме с 120 грама доматен сос, след което добавяме 120 грама плъшка шунка и 120 грама настърган полумаслен кашкавал. След което навиваме на плътно руло и нарязваме на малки ролца с остър нож с дебелина 5-6 см. Получените ролца подреждаме плътно едно до друго, след което ги намазваме с едно яйце, след което ги поръсваме с малко чубрица и изпичаме за 10-12 минути на 250 градуса. В случая аз ги спекох в Airfryer на RAV, който взех от онлайн магазина Neutromax. За този и още други може да използвате моя промокод Геннадий и нашите пица ролс са готови, като в едно се съдържат само 83 калории, 7 грама въглехидрати, 7 грама белтъчини и 3 грама мазнини. Рецептата е изключително бърза и лесна за приготвяне. Запазете я, опитайте я и ще очаквам обратна връзка.